Здравейте, приятели! Днес ще ви представим едно прекрасно предложение от Prestige. Става дума за смартфона Multifone 4300 Duo, който, както подсказва името, може да работи с две SIM карти едновременно. Подробна информация за тази функционалност можете да прочетете в пълното ревю на колегата Симеон Николов, а сега ще разгледаме набързо характеристиките на смартфона. 4300 Duo е част от серията Multifone смартфони, която пусна Prestige, и в сравнение с останалите модели от серията предлага по-добри технически характеристики. Впечатление прави екранът, който използва IPS технология, а не стандартната LCD, която сме свикнали да виждаме в модели от този ценови клас. Диагоналът също не е малък, със своите 4,3 инча, а резолюцията е 480 на 800 пиксела. Под екранът са разположени 4 капацитивни бутона, които служат за управление на операционната система. Освен стандартните бутони за контрол на звука и включване на апарата, 4300 Duo разполага и с бутон за заснемане на снимки. Самите камери са две, една на гърба с резолюция 5 мегапиксела и LED светкавица и една отпред над екрана за видеоразговори. Качеството на снимките не е особено добро, но не сме очаквали кой знае какво. Операционната система е Android 4 Ice Cream Sandwich. Като Prestige са предприели много древни промени по нея, което е плюс според нас. Стандартният Android е бърз и пъргав, но различни производители слагат свои модифицирани потребителски интерфейси, цел да се отличат от конкуренцията, но и по този начин е нужна повече оперативна памет. Въпреки че не е с много мощен процесор, благодарение на чистата операционна система, 4300 Duo се справя много добре с ежедневните задачи, които му се поставят. Prestige са известни със своите електронни четци, като 4300 Duo разполага с приложение за сваляне и четене на електронни книги. Книжарицата на Prestige разполага с произведения на 33 езика, включително и на български. От 1701 заглавия в момента, 1298 са безплатни, като повечето са от Иван Вазов, Пенчо Славейков, Христо Ботев, Петко Славейков, Димчо Дебелянов и Пейо Яворов. Процесорът, на който разчита смартфона, е едноядрен с честота 1 ГГц, а оперативната памет е 512 МБ. 4300 Duo разполага с 4 ГБ вътрешна флаш памет за съхранение на снимки, клипове, музика, както и слот за допълнителна microSD карта с обем до 32 ГБ. Multifone 4300 Duo ни впечатли с възможностите, които предлага за бюджетния ценови клас, който е позициониран. С големия IPS екран и бързата гъвкава операционна система, Prestige са се справили отлично.